не можеш да ме понасяш. Нали? Разкари ти лайна ти къса. Ма какво ми се държиш? Ох, като селянин! Що намерено? Що в деня на сватбата, бе? Имах ти ти крака от тука! Извинявайте, абе, колата там ми се развали нещо. Ще може ли да погледнете, защото нищо не разбирам и не знам, нещо и стана. Добре. Имаш ли огънче? Да. Как се казваш? Вероника. Викай ми Ника. Ника? Ника. Димитър. Ми так. Много си хубаво. Можеш ли да пееш? Да. Можеш? Мога. Сериозно? Сериозно. Супер. Аз съм продуцент и се занимавам с такива неща. Мога и да танцувам. Сериозно? Да. Супер. Силикон би ми сложила. Да, абсолютно. Перфектно. Без никакви проблеми ще си сложа. Иначе мога да измислим нещо. Правим го, така ли? Да, аз мога. Трябва да те преслушам, значи. Добре. Ще почакам да порасна и за теб ще се оженя. Ще живееме прекрасно. Цял живот ще бъдеш мой. Yeah! Ало, Емо, ела да ме вземеш. Идвам. Къде си? Не е 79.